Паркът на Бяло море е един от десетките отдалени под наем паркове, които трябва да бъдат облагородени от наемателите. Това е трябвало да бъде свършено за 6 месеца от юни насам, но както е видно, тук особени промени няма. Непроменени са даже тази пързалка и тази катерушка, монтирани върху бетонен постамент, пред тях заед дупки. Най-впечатляваща обаче е височината на пързалката. Краят ѝ е поне на половин метър от земята. Играят, даже много деца. Те играят, ама по-надолу. Тия тук не са ли опасни? Тук играят, бе, гледай колко скамейки има. Тук вечерно време и баби, и дядовци събират. Ама не е подходящо така. Не е направено. Ами това е ремонтиран сега. В този вид? Да. Ако е харесва тя път, това е всичко ремонтирано. Ако до ноември в този парк не бъдат направени заложените по договора залесявания, подпорни стени, бордюри, оформяне на елеи и детски кът, договорът ще бъде анулиран, обясниха от община Хасково. На другия полюс като работа и подготовка е паркът на Лебеда. Тук се работи усилено, правят се пешеходни елеи, реди се настилка. Престои да се оформят зелените площи, да се сложат и детските играчки. Да има в него места, като в градска градина, да се карат колела, да има по европейските изисквания люки, не като ние там, където са от желязо, защото пред очите ми имаше едно дете, където падна и се удари на тях. Договорът за отдаването на този парк е сключен месец по-късно, отколкото онзи на Бяло море. И въпреки повечето време за ремонт, тук се работи. Така е в по-голямата част от града, където наемателите подготвят зелените площи, дадени им от общината за дълъг период от време.